Съм го правил, да, така че бъдете джентъл. Какво става, хора? Благодаря, че клик на видеото и добре дошли за днешния влог, който всъщност ще бъде влог от няколко дни, защото си казах, не съм качвал клип от 3 години. Май е време. Предстоим пътуване до София за няколко дена. Ще се срещна с приятели, ще пътувам с приятелката си, ще ви запозная с нея. Постриган съм. Какво по-добро време от сега да снимам един нов клип? Именно. Има много неща да казвам, за които може би нищо няма да кажа. Ще ви покажа най-интересното. Да започваме. Тръгваме за София. Не, много съм грозна така. Не, няма да окачваш, ще ми не си представя в такъв ъгъл да депичерам. Едни машинки, подвижни машинки. Пристигнахме в София, срещнахме се с Саня, с Тедо и тази вече тренаваме в Next Level. Маурисио, I can't move it anymore. Маурисио! Санче? Да. Какво ще правиш? Какво дойде? Много тежко кляка. Не бе, тя се смени фокуса, ама все още е стабилна, да знаете. Поне успявам се още да се набирам. Един е нагоре, другия е надолу. Дълбок. Важно е дълбок. Що можеш да говориш, значи ти е много леко. Искам да кажеш нещо много важно на хората, които може би ще гледат този клип. Някога. Да ядат стонго парчета и аз се... Ай сега се стонго, така кажи нещо сериозно. В което бак, вярваш. Аз съм селско момче. Ние всички сме от село. Я си харесвам селя. А, не харесва си селя, не виждаш? Нещо не е популярно, не. Не е нужно да ядат през 3 часа. През 3 часа? През колко може? През колко. Ако искат и веднъж на 2 дена да ядат, нищо няма. А да пием ли при воркаут? По-добре си купа ден от еспресо за 50 стотинки от някоя кафе машина. Да, приема са отговора. Здрав тип са лошите, да знаеш! Задържайте! Забавно и контролирам, че се спахме. Чак си почува горе, да. Чак си почува. Да се върнахме, вече сме в Airbnb-то си, да ви запозная вече официално. Това е... Чакайте светлина. Да ви запозная, това е приятелката ми, Габи, представи се. Рошава съм. Това е моята muscle mommy, мега мощна. И да, решихме да дойдем да се разходим малко в София, защото всички напитат, кой има в София? Кой ще правиш в София? Ами да разнообразяме малко, разнообразя да видим приятели, да потренираме в други зали. Футуризъм главно, но да. И кажи нещо сега, ще кажа, не съм ти дал думата.
Как се чувстваш? Как се чувстваш? Моля те, ясна моля. Аз се чувствам нездоволена от храната и просто нямам търпение. Току-що праснахме между другото по една пица в една пицария с Саня и Тедо. Саня може би я познаете, Lifting the Dream. Не знам дали ще изложа Instagram тук, но да кажем, че Lifting the Dream. И Тедо, който ни използва много Instagram, така че няма го промотирам. И той обича станго. Ако знаете какво е станго, просто няма нужда да го адвертайзвам. Та. Сега ще се чудим какво ще ядем. Не знам дали ще го покажа после. Време за чите. Ами не да го казва пред хората. Така хора, в момента си вайбваме в Airbnb-то. Много сме готини. Не открихме това огледало, решихме да го споделим. И сме, чакай, че се виждам лицето. Не се виждам. Чакай, че... Face reveal. 3, 2. Не, двойка, fit couple. И манджата е зад нас. Пилето. Във фурната. Класка. Опа! Тук си припичаме хлебче. Да покажеш фитнес само. Тук си установихме барчета, оризовки, те са за после. Тук това е протеин, не е само при workout и креатин, но има и креатин. Подсварителче. Даже и хората тук са ни подсигурили подсварител. Пичове. И сол без сол. Просто е йодирана сол някакво. Най-важното чай мента, което за мен е... Най-гадното нещо на света, чай мента. Та, така, само да покажа. Тук е хладилника, количка, салатки, нямаше други приборени на джаджвете и соли. Сега ще ви покажа това, че открихме това яко огледало. And here's... Чайта, за да не ми бърш оливи. Не знам, не знам защо тръгнах на английски. Вечерята е сервирана, ето това ще си поплюскаме с Габи. Пилешко. Пилешко, по един ред хлябче, тук си имаме бургер сос, салатка, Health and Fitness. Аз си довърша с 3 пакета оризовки, защото просто трябва да си хитна въглехидрата и защото ми се еде. И да, както видите, супер хелти. През деня хапнахме пица, сега ще завършим просто с нещо хелти. И да, това ще бъде за днес. Не мисля, че нещо друго интересно ще се случи. Габи, кажи им лека нощ на хората. Лека нощ, ама нас приятен апетит. Какво стана? Това да не се видя, нали? Ще го изрееш. Кое? Ами това не се видя там, по-долу. Колко имаш то? Няма значение. Добре са днеска в 7 часа. Реших да се разходя и да не тормозя приятелката. Но пък и взех кифа с шоколад, защото много искаш. Ерем се, варен, геврек. Много от тях даже, но на мисия съм. Да намеря. Най-вероятно нямам. Да намеря. Геврек не намерих, но па си взех монстърче. A win is a win. A win is a win. I don't care what y'all say. Прави, че за какво става дума. Влизам в Airbnb-то и ме заварват, снимайки с телефона. Значи аз ли снимам влога или тя снима влога? Габи, взял съм ти нещо. Да. Ходих на лов за гевреци, ама не намерих гевреци. Ама ти взех нещо. Чакай. Дръж влога е малко че. Добро утро на всички. Не съм. Аз имах страхотна сутрин за разлика от... Деки краставици. Не, благодаря. Те са за те. И една кифа с шоколад. Нали да виждам кифа с шоколад? Ето сутринта стана още по-хубава. Сега ще ви покажа с какво ще я гарнирам тази кифа. Имаме си частна градина. Очаквайте румтур скоро, но аз тази сутрин веднага станах и реших да се направя. Защото съм кафеджийка и не мога да започна сутринта подобаващо. И сега ще си хапна, а той продължава да прави крачки до скоро. И крачки! Тръгваме за тренировка и да се срещнем с един много известен човек. И най-накрая ще направя нещо, което съм искал да направя много време. Ето го! Човека с Peugeot-то! Ще ма повозиш ли малко? Така. Его известния. Сега ще ходим да тренираме. Аз бях забравил, че той наскоро си чупи крака. Малко. Но май ще правим тяга. Ще видим, там позволят да се прави тяга бос. Ами, май не. Май не, защото последните тайно не даваха, ще видим. Абе ние ще се събудим. Ние ще се събудим, пък после ще се обуим. Ти си с мене. Да, да, той е там в разкар. Носиш ли? Ей, ти си ми обещал стромба, ей. Носиш ли? Чакай, не, чакай, не е за пред камерата.
казаха ми да не показвам марката. Венци ма екипира тук с микрофони, ала бала. Сериозна работа. Каба залата, така е... Все едно съм чул в Дубай. Да, тук си имам. Мога да си седаме на една уния. Да, на барбаронщата да. Няма тръгне на менеска. Са влог във влога. Ти видя ли, че снимам с два айфона? Също си имах два айфона в кола. Къде беше втория? Време беше навигация. Той е работния. Те ли бе? Да. Няма ли да ме реши един на мене? Ема, той е по-лъбър. Кой е Samsung? Моя е Samsung. S10. S10, е. Как го познал обаче, виж много ми разбираш, че... Ти се снимаме хора. Не съм снимал серия, ама тази машина е брутална. Другото може да видите в неговия клип. Ако не го следвате, последвайте го. Ти викаш, че те всички го следват. То смисъл, който ме следва, те последва 100%. Ама ти викаш, че те познали днес ли? Супер. Не, вчера едно момче дойде при мене, каза, че iFitness ли си, искаше селфи, снимахме се и после потичка по стълбите и щастливо. Беше много wholesome момент. Днеска Венци подсигурява post-workout гейнса с Proof Nutrition. Ползвайте му кода, няма да го лепна в моя клип, ама вие сигурно му знаете кода. Ползвайте го и естествено не съм пробвал спортивен. Доста добре, доста добре. Уредих се, жената плаща днеска. Не се оплаквам. Out of eyes tryna put me on a t-shirt. Shorty want me so bad, do your knees hurt? Yeah, I'm counting paper crop, it might be mine. It might be mine. Сигурно всички имат очакванията, че ако си моя приятелка в случая. Тя, ако е моя приятелка, я държа на стриктна диета и никакво сладко. Нищо калорично, нищо пържено. Е, вие вече видяхте доста храна обаче. Какво да правиш? Един приятел я беше харесал. Тя си има гаджет. Той по принцип... Е, сега се върнахме от вечеря. Решахме се с доста приятели от София и за да... Приключа деня ще хапна ето това барче, което между другото никога не съм го опитвал, затова един бърз тей се. Между другото не съм фен на макросите, подарък ми е от Тедо, с който бяхме вчера. Изглежда като вафла. Има вкусна вафла до някаква сепен. Странно кисело е между другото. За шоколадов бар. Ама... Ста. Определно не се струва. 360 калории. The next day. Yo, what can I say? It's just a day in my life. I'm Седем пълен ден в София. Съпровождан съм от Кавето и отиваме отново на лов за геверици. И ти? Аз вероятно отново за кифо, но ще си кифо, иска кифо. Ще се решиш на витрината. Да. Да. Призовей. Квото е призвал, както е удара чакрите, така. Точно така. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Даже и доволно. Евреци не намерих. Няма който намазал. Аз сега ще се хапна с кефче. Хора, случи се. Намерих варени евреци. Мале ги. Това е. Това търси. Сега сте едно с кирчи, мега на болно. Нездраве. Как избързам? Давай.
a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling his roar. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and discarded. Won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter. Try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever. The beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness I can honestly believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right. Чекаме втора тренировка в Европа Спарта. Мисля, че препоръчваме Фитнес-Анте. И сега Габито ще пробва тази бисквита само за вас, само за вас и само за вас. Сама си купих бисквитата, държа да кажа. По принцип той ме сполва доста, обаче този път ме изигра и каза, почи си я, почи си я. Значи има си парченца с шоколад, иначе с солен карамел. Как мирише? Мириш на карамел? На карамел, да. Усеща се е захарно хрупане. Не съм добра при вилците, nice, но... Найс, nice. Колко? Едно от 10? Едно от 10? 8,5. It's approved. Сега малко ще се разходим в Брюсовата градина и после на каретна от 2 и патката. Моята патка. Да си направим костенурка. И сега една малка почерпка, е така за след тренировка. Later that same evening. И сега да завършим подобаващо почивката в София с много яка пица. Между другото, пичовете от Pizza Lab в София Мол, ева най-големите на пошляци, обаче много яки пици ни направиха. Всъщност, дайте направо, ще ви изимитираме. Казваш, нали, искам такова, искам такова. Аз им как, нали, искам малко чедър и само това ще откашкивате. Само да ви предупредя, може да стане малко сухичка, ще се постарая, но може да загори на някои места доматеното сосче. Аз викам, няма проблем, ние сме свикнали на такива пици. Добре. Викам, нали, ако може с повече пилешко, той слага. Ето, слагаме, колега. Аз ако искаш мога да поема. Давай, поеми. Пича каза с повече пилешко, така че слагай повече от стандартното. И той като почна да граби с шепите, сигурно ми е сложил към 150 сготвено пилешко на средна пица. Евала. Продължаваме. Габи, при тебе как беше? Аз му казах, понеже сложих вече едно месо и му викам, сложи малко теряки, нали? И той как почна да слага и на мен някак към 150 грама на средна пица. Мега щедро, ще мега щедро. Пък съм... Менюто са шипите отгоре. Люто, колкото искаш ще сложи, пичовите бяха мега чил, а в Pizza Lab на места съм бил хора, ето вземат едно парченце пилешко, ще го разкъсат на 4 парченца. И съм казал с повече пилешко. В крайна сметка плащам и стабилна сума да сложат добри количества на касата. Нещо друго ще искате ли? Не, викам, не, само две колички от промоцията. Кола Zero. Да, брат, разбира се. Ето. И вече ми дава, той обаче забравя да ми даде количките. Викам, ама и количките.
О, брат, ама извинявай, разбира се, ето, ето. Може ли салфетки? Ама естествено, ето, ето, стигат ли толкова? И аз викам да, викам лека работа, лека. Какво? И колички. Coca-Cola Light, Coca-Cola Normal, and Coca-Cola CCC. Cero! Yes, I, out of eyes, tryna put me on a t-shirt. Shorty want me so bad, do your knees hurt? Yeah, I'm counting paper crop. It might be my, it might be my, yeah, yeah. Айде, си ходим вкъщи. И не още, ама. Веднъж намериш ли мястото, няма как да не си вземеш втори път. Paradise Mall, Paradise Mall. А, ето WC, чакай, че трябва хоя. Yes, I, out of eyes, tryna put me on a t-shirt. Shorty want me so bad. Нямаше как да не взема. Още една находка, намерихме в Paradise. Мисля, че знаем какъв е вкуса, ама ще ви кажем, ако е нещо различно. Да. А, страубери, ама е. Да, ягода. Кола с ягода. Даже не се усеща и вкуса на кола, според мен. Да, с като някаква много яка сладка на кола. Много nice. Голям, много голям ревю направих. Да. 1 от 10, да го завършим. 1 от 10, 10. Добре, яко е. И беше 2,50, което е нормално за България. Давай. The top of the world. Пробвахме и тази бисквитка, 10-10, просто супер яка и макросите са много добри, тъй че препоръчваме. Тя вече е отчаяна. Тази е най-добрата. Си вече е отчаяна. Не ми се сега, мога да се излигна тук и просто. Пинис, пинис. Health and Fitness. Това е видео не е спонсорирано. Да. Както казах по радиото, минути за култура. Бомбастик сайд ай. Някой е взел решение да вземе ефтиното. Фитнеса не си струва. Така са едина ЖП кара. Трябва да се набави протеина. Еми, това беше. За повече клипове, последвайте. Айде, чао!